Много са кръстосани колелетата ми се струва малко. Стържи някъде, стържи. Не стържи, цялата свалка. Аз чувате само. Малка е контактната площ на предните гуми. Много са наклонени. Трябва да са по-изправени. Трябва да ги почне да правим това въпрос. Обаче виж, трябва много по-малък волан, гледай. Трябва да му вкарам втора. Оп, падна той. Компютъра. Кой падна? Компютъра. Падна компютъра, дръж го с краката си. Дръж го някак. Стане някой глава, тате. Дръж го някак. Не мога да го Не държа. мога. Как да го фана? Аз съм тук за клещен като. Искам да видя дали ще приключи с това. Чуваш ли ги обаче как приплъзват постоянно? Много е супер малко е за контактната площ. Това обаче с перачната система не е много. Чакай да излезна да му подложа нещо, да може да спре. То сега ще спре на това. Ще ударим резервуарите.